В един ярък пролетен ден сините вълни на надеждата се вълнуваха на площад Мира в парка за Световната купа в Сеул. Това беше 19-тия семеен локатон Нов живот. Председателката Джанг Гилджа на Международната фондация We Love You, семейства на чуждестранни дипломати в Корея и повече от 13 000 членове на We Love You се събраха, за да помогнат на съседите, изпаднали в затруднение. 이번 걷기 대회는 국제 복지 소외 가정과 다문화 가정에 대한 지원과 또 교육 문제 어려움을 겪는 해외 개발도상국의 도움과 희망을 주고자 이곳 서울 상암 월드컵 공원 평화의 광장에서 개최하게 됐습니다. Председателката Джанг Гилджа и членовете на We Love You вложиха сърцето и ума си, за да се уверят, че всички деца по света няма да изгубят мечтата си, въпреки бедността и лошата среда. Любовта на председателката Джанг Гилджа и членовете на We Love You беше разнесена в различни краища на света. Бяха осигурени училищни пособия, книги и образователни материали, за да имат децата бляскаво бъдеще, и училищните съоръжения бяха ремонтирани, за да могат да учат в по-чиста и по-безопасна среда. Quisiera agradecer a la Fundación Internacional We Love You por la donación, una gran donación con una biblioteca. Con esta donación pues creo que vamos a llevar de lleno y apoyar más la lectura para que ellos puedan salir adelante. Nos han dotado de un equipo, ¿verdad?, muy importante. La dotación consta de una biblioteca, cañón, ¿verdad?, un proyector y pantalla para proyectar. Sabemos que es un recurso de vital importancia para fortalecer las diferentes competencias en nuestros niños y niñas. Así que muy agradecida, ¿verdad?, de la Dirección Departamental de Educación por este apoyo. Gracias, We Love You. Баллистикийн сургууль дээр одоо бүгд найрамдах Солонгос улсын We Love You төрийн бус байгууллага, за Чангилжаа тэргүүнтэй ийм төрийн бус байгууллагаас одоо иж бүрэн номын санг одоо ингэж тогтчулж өгсөн байна. Ингээд Чангилжаа тэргүүнд болон We Love You төрийн бус байгууллагын хамт олон та бүхэнд одоо нийслэлийн баллистикийн сургуулийн хүүхэд багчууд, эцэг эхчүүд, багш сургууль хүмүүжүүлэгчдийн өмнөөс талархал илэрхийлж байгааг нь хүлээн авна. Свят, в който децата, които са нашето бъдеще, могат да следват мечтите си. Със сърце на майка, председателката Джанг Гилджа ще продължи да работи, докато всяко дете не бъде пренебрегнато, а щастливо.